Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички до Ивоксерем, аз съм Верно 961 и днес ще ви правя урок как да си направите мап на Warcraft 3. Първо, за да стартирате мап едитора, то се казва World Editor, ето тук в папката на Warcraft да го стартирайте. Окей. И днес ще покажа как си направите развитие, мап с развитие. И ако ви стане по-интересно, мога да покажа и други мапове как се правят, но за сега ще покажем нещо елементарно. Както означава, цъкнете на файл, New Map. И сега тук можете да си настроите колко да ви е голяма мапа. Нека го настроим да стане голям. Примерно 160 на 160. Мисля, че автоматично. Не, тук не се намалява автоматично. Нека го направим големичък, защото значи ни трябва наистина голям мап. Ако го сложите голямо от 256 на 256, автоматично би трябвало, мисля, че да ви го намали едната. Не, също, ето, не ни го намалява яко. Така че мога да направите, вижте колко голям мап. Сега ние ще направим с голям размер. Тук избирате на какъв. Каква да е околната среда, смисъл. Дали да бъде зима, дали да бъде. Не знам каквото прецените. Ето аз избрах Village. Random Hatefield, това може би да го селектирате, ако искате да ви е, нали, такова. Да не е точно право полето, но аз ще го направя така. Ето сега, цъкнем ОК и Computing Betting Map. Айде. И ето, че нашият мап се зареди, виждате колко е голям, много голям. Адски, извръхски голям. Това е драмаданско нещо, но сега нека покажем набързо, ще направим спаунове за двама играчи. Един ще бъде тук, другия ъгъл. Ето тук някъде примерно. Нека сега започнем. Така, първоначално, какво ще ви трябва? Значи, сценарио Map Description. Тук името на мапа ви, примерно, речем развитие 2. Аз имам преди друго развитие, де съм правил. Suggested Players, тук пишете колко играчи могат да играят, колко препоръчително. Това не е никакво значение, вие може да напишете 2-3, но то просто ще го изписва в писанието. Така че може да напишете примерно 2 гейчета. Две гейчета направо ще напишем, 2 гейчета. Е така, и то ще ви изпише 2 гейчета. Нека сега написам едно в следно. Принципно така се пише. Description, описанието. Бла бла. Автор, тук си пишете вашия никнейм. Да, тук. Нали. Колко да е голям мапа, то там се пише. Версията на мапа, те автоматично се настроява. Тук други глупости, които за сега не си ги настроявате. Например, Use Global Weather, може да си настроите глобално такова, но обаче отивам до едно място след 2 секунди, нека се. Ще довършим. Да, тук е как да изглежда мапа ви. Да. Loading screen. Друг път ще ви покажа в епизод 2, ако искате как да си добавите. Ако искате епизод 2, де, как да си добавите custom load screen, не с тези тук. Тук има някои готови. И тук пишете. Примерно, Venom 961. Тук пишете представя. Ето, примерно развитие 2. И тук пишете играчите. Тук, нали, примерно други глупости и така нататък, но това за сега ще го напишем набързо. И след малко ще дойда, няма нищо да правя по мапа, просто отивам до едното място. Така, тук съм и нека продължим с глупостите. Мисля, че настроихме. Да, настроихме това прочности тук. Сега нека цъкнем на Map Options. Това вече го настроихме, да. Къде беше? Player Properties, да, това ще ни трябва задължително, за да разбере играта с колко героя ще играем. Значи, тук избирате колко да играете, тук изберем User. С каква раса да играете, някакво значение, честно казвам. Те хората си избират с каква раса, но нека изберем с. Fixed Location, това също не знам точно какво, но ще ви изложа, ако ви кажа, но за съжаление си не знам, ще проверя и ще ви обясня в епизод 2, ако трябва. Това тук, нали, Player Name, кой играч ще избирате, нали, да са юзери и двамата, защото се пак ще правим за двама герои. Ако го не си добавяте още, ето тук пишете юзер, компютър, няма никакво значение. Но юзер, даже могат и компютрите да играят. Така, сега
може да си настроите текстурите, тук примерно да сложите друга текстура. Оп, ето вижте. Rough Dirt, ето вижте за какво става просто. Нали, това всичко си по ваша преценка как го направите, но сега аз набързо ще ви покажа. Сега всеки човек, който започва да играе, трябва задължително до него да има мина. Така че отсъкаме на Neutral Passive, Campaign, Buildings, не беше тук, това беше за друго. На Neutral Hostile, Campaign, къде беше сега? Сега го забравям. Значи тук са, да, тук бяха противниците, а на нас ни трябват, къде беше? Тук са допълнителните обекти, ето го, да, накрая. Значи в меле, Neutral Passive, Melee, Buildings, Gold Mine, ето това ни трябва. Вижте колко голяма е мапа. Сега нека сложим тук една мина. Ще сложим още една тук. И колко искате си прецелите, си сложите мини. Сега тук вече в този ъгъл ще сложим и тук една мина, тук и тук. Но с повече герои слагате по-различени мини. Това вие си го знаете вероятно, ако сте играли развитие. Така, сега след като сме добавили тези, може да добавим някакви фонтани за хилване. Ето фонтан за хилване. Нека го сложим ето тук по средата на мапа. Фонтана за хилването. И ще сложим до него фонтан за хилване на мана. Ето така. Два фонтана имаме. Тук също има други неща. Waygate. Да. Всякакви изродски неща. Marketplace имаме. И абсолютно всякакви изродщини. Но ето това е много добро. Ще сложа един магазин ето в този ъгъл. И ето в този. Добре. Тези магазини просто ги слагам, за да има някакво разнообразие в играта, да има някакви постройки. Сега, всеки герой трябва да започне с цъкне на плеер 1, Melee, Buildings и на Town Hall цъкате. Постройвате му Town Hall, задължително. И след което отивате на плеер 2. Също не е задължително, като се замисля да му стартирате Town Hall, но нека оставим Town Hall, защото си е готино. Ще разберете. Плеят 2. Мале, Buildings, Town Hall. Е така. По принцип се използва друг скрипт, но аз сега използвам Basic скрипт. Много, в смисъл не използвам скрипт, даже ми показвам по лесен начин. Иначе има скрипт, който автоматично ми построя неща, които да започнете, но няма смисъл да го обяснявам, защото е много сложно и така. Сега. Къде беше стартирането? Къде беше със стартиране? Ето сега, значи отивате там, дето са Buildings, Melee Buildings, и най-отдолу има Start Location. Вижте кой плеер се селектира внимателно, плеер 2 се стартира от тук, а плеер 1, той ще селектира, оп, сега нека стартираме. Melee Buildings, той ще стартира ето от тук. Чакайте, значи също направо ще махнем Town Hall. Се замисля. Значи направо Ctrl Z-тваме, пущаме стъпки назад и слагаме Town Hall. Сега на другия ще му сложим Start Location. Тоест Start Location вместо Town Hall ще сложим. Не съм право без Town Hall, честно казвам аз, но би трябвало да стане. Значи гледайте, когато няма самия Town Hall в кръгчето, отдалечавайте от определени неща, докато не се появи отново. Ето вижте. И ето вижте, че в момента си имаме старт локейшън за двамата играчи, те могат спокойно да започнат да играят, но има нещо, което забравихме. Трябва да добавим дървета, разбира се, това не може просто. Така, Window, New Palette, избираме Window, New Palette, Terrain. И ето на мен ми се появи тук едно меню, което ще използваме, много удобно. Може принципно на вас да отстрани, но аз мисля, че съм го махнал. От тук ли се добавяше? Не, нямам никаква идея, честно казвам. Нещо се е бъгнал. Та, нека сега изберем Terrain Palette. Тук ще... Ето сега нека цъкнем на... Вижте, че може да добавите дървета. Избирате Brush Size, с каква големина да правите дърветата. Оп, само че като се удърчите, много се бъгла. Ето с такъв Brush Size е добре според мен. Окей. Значи препоръчвам ви да заградите целия мап с дървета.
през някакви сгради, но в смисъл, за да не се вижда това отстрани, гадното, което под самия лап. Така че също вие си преценете това, как казвам. Ето сега ще добавим тук малко дървета. За единия плеер. Ето вижте как направихме така, че да има като укрепление дървета. Там между другото, оп, така не знам дали ще може да минават, добре. Това между другото е много готино, мен много ме кефи. Сега нека отидем ето тук отгоре и да сложим и на този изрод дървета. Сложим ето тук. И това по ваша преценка си преценявате как да ги направите всичките тези неща. Оставя малко място за излизане. Но добре. Добре според мен. Тъй като ако си тук дърветата, ще ги успее да излезе. Сега, значи, нека сирим сега към другите неща от мапа. То, например, айде. Къде беше този магазин? Ето магазина. Ще го оградим него. И ще какво ще направим. Ето така. И сега какво ще сложим? Ще сложим Unit Palette. И от тук си избираме, къде беше, Neutral Passive. Мисля, че... сега ще ви кажа, да, Neutral Passive си избирате. Те са пасивни тези, т.е. не ви нападат, вероятно, май. Или Neutral Hostile, които вероятно ще ви строщат от двоя, ако се доближите от тях, май. Нямам абсолютно никаква идея, не съм ги пробвал и двете, но аз сега съм слагал само ето такива. И според мен са много добри. Сега нека изберем от тях някой. Нека можете да си смените темплейтовете на тях. Ето, нека изберем някои от такива мечки, които да пазат. И по-големи мечки. Всякакви мечки има. Ето, сложиме и... Няма слагаме летящо, защото са много ме дразнат. Някакви е такива. От по-малките или по-големите, не знам какви са. Ето, сложихме достатъчно изроди, които трябва да пребием, за да отидем до магазина. Това е като цяло идеята на Warcraft, нали, все пак трябва да дигате левел някъде. А ето тук сега вече ще използваме вече по-голям... по-голяма простотия. Голямо нещо. Добре, нека сега изберем отново терен палет, т.е. Dual Death палет и сложим дърва. Нека сложим вход отгоре. И вход отдолу. Така че да може и на двамата играчи да има удобно без заобикара да идват. Дървете слагаме просто да се украса, но вие си направите пътеки. Като използвате примерно терен палет, ето това примерно. Да си направите пътека с него, ако използвате, разбира се, по-голяма четка ще бъде много по-горе. Ето, вижте примерно ето така, хоп. И тук вече си правите, нали, пътеката към базата ви. Ето сега ще направим една. Към едната база. Ето, видяхте ли? Пътека точно към центъра, на където е пътя. И тук вече може да сложите, нали, какво си поискате. Ето така ще сложим отдолу. Ето, вижте, хоп. Добре, го градихме. Малко грубо го направихме, но голяма работа. И важното да има нещо там. Ето, мога да смените примерно след такова, с който си поискате го правите. А, да, сега ще го смена след такова, къде да мисля. Ето така, окей. Те ще го оставим, не, ще го манаме, ето така. И да, причи това на някакви зърна, нещо. Някакви зърна от днес мляно кафе. Глупости говоря. Така, нека се сложим Unit Palette и изберем... Тук нека може да избера от... Да, нека изберем от Northrend противниците. Може да си изберете дали са кампейн, да си поискате, може да ги направите. Къстъм има даже, виждате. Нека изберем сега. Има пингвинчета ли бях? Може бе. Бати котеница. Добре, да сложим някои такива изрода. Добре. Няколко... Ето такива.
няколко. Това не ми трябва. Ето такива вероятно. Не знам дали ще ни нападнат, не съм много сигурен. Но и Neutral Hostile да сложим няколко, да видим дали. Да, ето тези вече са уникално брутализирани. Ето, има големи паяци. Кой беше големи паяк? Не си спомням. Ето този е доста голям. Както виждате. Да, ето тези силно се нападат. Аз съм много преди от тях. Окей, сега нека. Ето другото магазинче. Добре, да сложим отново Dual Dead палет. Опа, къде отидах? Изчезна магазинчето. А, ето, добре. Добре, сега може да сложим нещо друго, ето ще има много порти вече запусани. Ингас узнае. Много порти, бе, така стегни се малко. Bridges Rams, тук може да си изберете какво да служите. Environment. Корн, може да служите цветенца, това ще може да служите цветенца. Как си искате също спасиво, вижте. Колко много цветенца на фено, а? Вати якото. Добре, Wheat може да служим, ето ще служим. Друго синематики, какви, да, тези може би ще ви скефат, ако ги служите. Да, но често казвам, мен не ме кефат много, но. Но също нека сложим една синематика ето тук. Тя. Къде беше отстрани? Да, ето от това мисля, че беше. Не. Също няма голямо значение, така ще сложим някакво такива. Цак. Цак. Цак и. Сега изпускат просто газ, както виждате. Добре. Може да сложим Bridges Rams. Ето вижте. Тук има разни глупости, които може да сложите още много обекти има, които може да си ги тествате. От това вие си прецените какви да ги сложите, сега аз не е моя работа. Да ги тествам всичките, но още не мисля още едно две да намерим. Би трябвало да има някъде тук сгради, но нямам никакви идея. Оп, не ги селектирам на едно такова, че ме дразна така. Да, ето това е добро вече. Ето това вече е много добро. Natural Bridge. Очи не е толкова добро, колкото си мислех. Реби. Не ме кефи. Добре, нека намерим нещо глупо, което да сложим набързо и това е. Ето някаква стон рампа има тук, гледам. Да виждам още стон рампи, които въобще не знам за какво ще ми потребят, но нека кажем, че са готини, за да няма никакви проблеми с феновете на стон рампите. И да сложим някаква глупост с Pattering Blockers. Да, не ни трябва Pattering Blockers. Ето това вече е добро, ето го. Най-накрая намерихме нещо съвестно. Ето. Тук вече си правите с това... такива. Пещери и всякакви други неща към мапа. Ето това вече е добро, ето го. Намерихме правилното нещо. Може да си добавите къстъм модели, но не знам точно как. Не съм се занимавал, но не ми е в работата да се занимавал. И да, това като цяло, сега ще пуснем мапа след малко, за да го тестваме. Да, и тук съм, сега ще тестваме. Ето вижте какво стана, спауни си играчи. Ето ни играчите, могат да спотират да се събират в мината тия простаци. Виждате, да ги пратим за дървета, ако искате. И сега, виждате, че мога да построим с един от тях, ето сега с примерно този. Мога да построим фаци, поискаме сграда, това за други, нали да ни освободи бучета. Сега искам много бързо да отидем до Хикса. Ето, тук имам предвид, че не съм го поставил точно на средата, но съм се постарал да е горе някъде там. Ще чакаме този буклук да стигне до... Също го ставим ето до... Тук да стигне. Да, ето до тук някъде. През това време ще си направим някаква глупост. Нека го ставим то да работи по тази сграда. Да пуснем още един.
Как можеш да се чита от тук, не съм сигурен. Greed is good 2000. Не, не става. Не знам как се читваше. Забрал се. Нека продължи. Ар, помагай му да построим. Оп, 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 стройте мучета. Айде де. Много сте бавни. Много. Тук магазинчето, ето. Други играч би трябвало да го спавам нагоре. Да, но... В момента не съм избрал втори играч, както виждате. Та да сейфнете мап, просто цъкате сейва си, там си пишете името на мап и после го слагате в мап справката и го стартирате от играта. Та, ето това баракс е за войници. Нека построим едно. Ето го, нашият приятел вече стигна много напред. Дайте да видим сега къде ще стигнеш. Ето, хайде. Хайде, де. И без да ги напада. Без да ги напада. Ело, сритаха му гъза просто без да ги напада. Е, направо дешифрираха това. Ето, видяхте ли? Едините нападат, другите не ви нападат. И това е всичко от мен, рамс, че гледахте. И ако ви хареса, правете си вие мапове. Там правете някакви простоти и довиждане. Да, чао, айде.